Здравствуйте, дорогие товарищи! Это наше светлое кукольное шоу! Ако не свирите по нашата свирка, ще нарезнем конците! Hello, guys! Hello, everybody! Ако не играете в нашия special action, ще ви пратим за The Wayne Hayfair! Hello, ladies and gentlemen! Ако не слушкате, ще ви покажем къде зимуват раците! Русе, красота! Блонди бюди! Избрали сме, променяме света. Белязана с руса красота. Русия и Британия и САЩ. Държим в ръцете си живота ваш. Света пред нас стои на колене. Стреснат като мъничко дите. Роптай ли ще има и шамар? И санкции, и Брексит, и товар. Като кино, като кино, не живота е за нас, а света е златна мина. И властта е наша страст. Като кино, като кино, не живота е за нас,